През есента на миналата година Nikon пусна втория си фотоапарат с вграден проектор. След Coolpix S1000PJ съвсем естествено дойде ред и на Coolpix S1100PJ с много полезни подобрения спрямо предходната версия. Този компактен фотоапарат ни беше любезно предоставен от верига магазини Фотосинтезис. Coolpix S1100PJ има малко тяло и компактен дизайн напълно в духа на S-серията. Резолюцията от 14 мегапиксела компенсира липсата на вари обектив и снимките се отличават със сериозна детайлност. Светлочувствителността, измерена по ISO, е до 6400 единици, с максималното ISO обаче може да заснемете кадри до 3 мегапиксела. Вече споменахме обектива. Той е широкоъгълен Nikkor с еквивалент при 35 мм, формат от 28 до 140 мм. Има петкратно оптично приближение и стабилизатор. Както повечето съвременни фотоапарати от любителския клас, и този разпознава лица и усмивки, а връзката с компютъра е лесна и бърза. Селекторът за най-добра снимка избира автоматично от 10 последователни кадъра. Дисплеят е сензорен с диагонал 3 инча, а новаторски е режимът, в който може да рисувате директно върху изображението. Снабден е с технология Clear Color на Nikon, която намалява консумацията на енергия и позволява перфектна видимост дори при ярко слънчево осветление. Видеоклиповете могат да бъдат снимани и в висока резолюция 720p. Екранното меню е богато на функции и позволява подобряване и обработка на снимката още докато е в фотоапарата. При снимане може да разчитате на интелигентен автоматичен режим. Фотоапаратът ви предупреждава дори когато някой от обектите на заснемане мига. Имате и автоматично фокусиране на движещ се обект. Проекторът е с яркост от 14 лумена и е напълно подходящ за прожектиране на снимки или клипове върху всякаква светла повърхност. Можете да разпънете изображението на стената или екрана до 47 инча. Минималният диагонал, при който също прожектирате с брилянтна детайлност, е 5 инча. Фотоапаратът проектор се захранва от литиево-ионна батерия с 1050 мАч. Издържливостта на батерията, измерена по стандарт, е около 220 кадъра. Теглото на апарата е 180 грама, цената 699 лева.